Здравейте хора! Предаваме следващия епизод с мен Пресав Апостолов и влизаме в нова игра на име Troll Gurus Video Face. Така мисля, че се казваше. Така. Този път ще ви дам някои подсказки как да играете тази игра. Аз съм я играл всъщност. Да, тези не ги се показват тук и ми прекъсват понякога играта. Добре. Ова. Къде биш? Така. Ти защо ми показва? Аз сам искам. Добре, ари, второ ниво минато. Сега, тук не дейте да правите така. Не дейте да натискате този човек, иначе ще станете. Вижте един начин. Представя се обелка, тук те зеленото махате. И тя нещо някак се натъжава и човека се размива и готово. И минавате нивото. Сега, тук тя трябва да изяде 2, а той 3, за да минете нивото. Сега, започваме с това. И така минавате нивото. Отиваме на 4-то ниво. Сега, тук трябва да му сложите шлема и натискате тук. И така минавате нивото. Сега, тук така трябва да се качи на дървото. Ето така. И той се размива, то трябва да се качи на дървото и да слезе долу на земята и да... И човекът се размие. Сега. Тук трябва просто така да прави всичко. И той се размие и готово. Сега преминаваме следващото ниво. Сега, давайте тук. Кое беше тук? Значи 4310, тук има един телефон. Слагате го. И ще видите. И така минавате след ниво. Сега преминавате на следващото ниво. Сега тук не дейте да правите така. Така не дейте прави. Не трябва. Трябва така да влезе човека. Да го затворите. Така. При мен е малко по-късненько те дава. Ох, те стъпите игрите. Толкова стъпичето и аз не им са. Давам. Сега влизаме в Billy Games и трябва да направим колко трябваше, 70, не, тя ще види колко, 25. Влизате в Mini Games и избирате една. Аз предпочитам тази.
получавате 25. Сега влизаме в следващото ниво. Така. Те схемата не дейте да извира, защото само един ще ги сваля. Сега. Тук намирате... мисля, че тук така. Не, ето този. Натиснете него. Да. Ето тук идете. Той. Ето този тук натиснете идете. От него ще спечелите нивото. Сега. Пръстом трябва да дойде там. И натискайте достатъчно много, че да му изде пръста. Малко е смешно. После ще събираме гъски. Сега. Целта тази игра е, като натискате казана и той излиза котка. Тук те трябва да наведете човека и тук правите сърце към него и котката идва към него. Чакайте да видя колко минути съм дали, че да знам. Сега, отварят. Сега трябва да отворите вратата, да наведете кръка и тук каквото искате изберете. И така ще видите нивото. Може да натискате каквото искате, но внимавайте когато натискате човека, защото, например, тук нивото ще бъде така. Няма, ще го изгрижите. И това ще бъде последното ниво. До 15 ниво ще бъдем. Няма да е последното. Трябва много да бъдем внимателни. Тук трябва да сме много внимателни. Това ниво за мен беше малко трудно. Там е гъска всъщност. Сега. Това е от мене. Надявам се да ви хареса епизода. И ще се видим в следващия. Надявам се и довиждане.